С Георги Джендов ще говоря по предизборни теми. Казвам здравейте и добре дошли на Георги Джендов, който е кандидат за кмет на община Добрич и водач на листата. Добре дошли. Добре заварили. Кандидат за кмет от Възраждане. Да, точно така. Господин Джендов, много теми имаме да обсъдим с вас, но нека започнем с ролята и значението на автомагистрала Хемус за Добрич, за тези 450 км, които вие пропътувахте. Ами, за съжаление, нашия регион е откъснат от дълги години от останалата част от страната и националната власт не прави нищо, за да подобри тази ситуация. Не става въпрос само за магистрала Хемус, която чакаме от 50 години и ако продължаваме в този дух, може би няма да дочакаме и след 50 години, но става въпрос също и за магистрала Черно море и както и за новата трансгранична връзка, ЖП връзка между Румъния, България и Гърция, по чието планове първоначално ние останахме така в страни. Тя минава Силистра, Шумен и слиза надолу към Южна България. Е необходимо да поработим като бъдещ общински съвет, заедно с нашите депутати, като бъдещи управленци на Добрич в тази насока. Ние всъщност поне едно от тези трасета да ги прекараме през нашия роден град, за да можем да привлечем инвеститорите в нашия регион. Как това се отразява на град Добрич, на региона? Инвеститорите бягат, защото няма удобен транспорт и какъв би бил принос, ако това се случи скоро? Ако побърза правителството? Да, една от причините е действително, че няма удобен транспорт, защото нито сме свързани адекватно с ЖП трасето, нито сме свързани адекватно с пътната мрежа. Пътят Добрич-Варна всъщност е един от най-натварените в страната. Там десетки хора губят живота си всяка година, стотици са опечалени. Пътят Добрич-Албена също е в трагично състояние. Всъщност ние няма как да привлечем туристи в нашия роден град от Албена, от близките курорти поради тази причина. Но има и нещо друго специално за инвеститорите, за което, за съжаление, останалите кандидати така не говорят. И това е, че местната управа и общински съвет са тясно обвързани, зависими от местни структури, които концентрират и търгуват с влияние. И ние, една от първите задачи, която имаме пред нас, като бъдещ общински съвет и като бъдещи управници на Добрич, е да намалим и да скъсаме тези зависимости, така че да можем да се развиваме спрямо интересите на града и на гражданите, а не спрямо частни интереси. Добре, кажете сега каква е демографската картина в Добрич? За съжаление, ние се превърнахме в най-бързо изчезващата община, най-бързо изчезващата област в България, дори надминахме област Видин. И това е точно функция на липсата на развитие във всички останали сфери на нашия живот. И едно от основните неща, които всъщност трябва да се направи, е образованието. Медицински колеж Добрич трябва да се случи, възможно най-скоро, така че ние да започнем да обучаваме медицински сестри, акушерки, защо не лаборанти и вече има и други специалности, които може да развием в бъдеще. Това са основните всъщност липси в нашата болница в града. И на следващия етап трябва да разговаряме с академичната общност в България, с Министерството на образованието, за да можем да започнем и проект за истински университет в Добрич, който да задържи младите. Друг начин да задържи младите няма. Те искат образование, всеки амбициозен човек иска да се развива. И успоредно с това трябва да развием проекта за индустриалния парк, но на удачно за това място и устойчиво, така че той в бъдеще наистина да предостави условия на инвеститорите така да дойдат в нашия регион, в нашия град и да се развиват с сигурни, че могат да бъдат полезни за себе си и за хората, които не имат. Казвате университет. За медицинския колеж ли говорите или и друг университет? Отделно това трябва да го започнем. На мен ми е ясно, че това е много дълъг процес, много сложен процес. Затова ви казах, че е въпрос на разговори първо с академичната общност в България. Но дори това да отнеме 3, 5, 6, 10 години няма значение. Ние трябва да излезем от рамките на мисленето един мандат, два мандата и трябва да мислим малко по-мащабно, десетилетия напред, за да можем наистина да поставим основите на едно устойчиво развитие в нашия град и в нашата област, да развием нашия град успоредно с останалите общини в област Добрич, заедно с общините Шумен, Силистра, Варна, т.е. регионът трябва да работи заедно за своето общо благо. Млади хора сте, цялата ви листа е съставена от млади хора. Дали във времето на младите, дали имате енергията да промените това, което искате, това, за което говорите? Как ще върнете хората, тези, които са избягали вече от Добрич? Ще ги върнем с личния си пример, защото аз също бях в чужбина.
ще ги върнем и с работата си, за да им предоставим необходимите условия да живеят достойно в родното си място. Както ви казах, хората искат нещо много простичко. Искат образование, искат работа, искат една приветлива среда, в която да живеят. И това всъщност са акцентите, на които ние трябва да наблегнем като управници. Не е много сложно. Всъщност проблемите на Добрич са едни, решенията са едни и ние в бъдещия общински съвет трябва да работим заедно, всички общински съветници, управата на града, да работим заедно, за да решим тези проблеми. По отношение на всъщност предоставянето на условия на хората да живеят нормално в Добрич, имаме една идея, защото изхождам от област София, която, доколкото разбирам, вече е сертифицирана по ISO 37001, антибрайбари. И това всъщност е точно антикорупционни практики, които не са панацея, не решават проблема с корупцията, но поставят една добра основа, върху която всъщност бъдещите инвеститори виждат, че имат, може би, един достоен партньор в лицето на местната управа. Тоест обещавате борба с корупцията и сертифициране на... Тоест ще бъде подпечатано вашето обещание? Ще бъде подпечатано, защото всъщност към момента според Европейската комисия корупцията в България е между 20 и 40%. Това са официални данни. Ние дори да я сведем, няма как да я изкореним, но ако я сведем с 10%, примерно бюджета на Добрич за тази година е 123 милиона. Така, дори 10% да спестим, това са си 12 милиона лева, които влизат в местната хазна. Така че ние трябва да работим в тази насока. Корупцията е наистина нещо много тежко и корупцията е едно от нещата, които обуславя този разпад, на който ставаме свидетели. Как стоят нещата с изборната корупция? Купуват ли се гласове в Добрич? За съжаление, това е тема, с която може много да се спекулира, но ние имаме данни, че наистина да. Така има неравнопоставен старт на изборите, ако мога така да се изразя. И сме поставени в много тежката ситуация, че трябва да наваксваме едно изначално изоставане. И затова се обръщам всъщност към хората да не бъдат безразлични и апатични, да се включат в тази борба за независимост, да си върнем общината, да гласуват. Дали за нас, дали за някой друг. Нека се запознаят с кандидатите, нека се запознаят с листите, с идеите, с програмите и просто да гласуват, да не оставят съдбата си в чужди ръце. В областта на сигурността, какво предлагате? В Добрич имаме сериозен проблем, защото така се вихри една анархия и всичко подлежи на вандализъм, всичко подлежи на абсолютно безконтролно изливане на ярост от страна на хората, които са натрупали. Анархия за какво? Ами няма ред. Абсолютно няма ред. Моралът е отстъпил на абсолютното безвремие. И всъщност виждаме, че няма култура, няма ред в младите, няма уважение към това, което се случва около нас, към средата около нас, към хората около нас. И в тази насока ни е необходимо да работим много в тясно сътрудничество с Министерството на вътрешните работи, в лицето на първо район, на второ район, на КАТ. Така, може би да помислим, трябва да помислим за инспекторат към общината, защото в момента общинска полиция е само от 8 човека щат. Не казвам да ги освободим, казвам, че те могат да бъдат трансформирани в инспектори. Инспекторат концентрираш повече правомощия, който обаче да следи наистина реално за решаването на проблемите в града. Така че ние да предложим една превенция и да дадем добър пример, за да можем да се запазим средата, да я развиваме, да я надграждаме и да осигурим това, което всъщност гражданите искат. Просто една приветлива среда. Ако бъдете избран за кмет на Добрич, кое е първото, с което ще се захванете? Първото и най-важно нещо е сформирането на екип от експерти. Това, което всъщност от години не виждаме и всъщност много ни спъва във всички процеси, които сме предприели. Говорим за усвояване на европейски средства, европейски фондове, но как да стане това нещо при положение, че не разполагаме с кадри? Имате ли екип? Имате ли добър екип? Имаме добър екип, но той търпи надграждане. Изчакваме да видим какво ще стане на 29 октомври и водим разговори вече с различни хора, с различни експерти. Просто това е въпросът, който трябва да се надгражда непрекъснато. Вие сте инженер по транспорта. Това е вашето образование. Да. За кратко сте работили като журналист в списание за земеделие. Да, и в момента се занимавате с зеленчукопроизводство. Какво е вашето отношение към земята, към проблемите с тази плодородна земя в Добруджа? За съжаление, те са много проблемите и на национално ниво се опитваме също така да работим в тази насока. Трябва да разнообразим нашето производство.
Трябва да предоставим възможност да използваме тази земя всъщност адекватно и да добавяме стойност към продуктите, които изнасяме на пазара. Не бива житото от комбайната директно на кораба и да се изнася. Трябва най-малко да се преработи на някакви изделия. Трябва също така в Добрич, аз като зеленчукопроизводител ви казвам, че няма условия за дребните производители да се развиват, да предоставят продукцията си. Ние имаме идея за хранителен кооператив, за предоставяне на условия, където тези производители да могат регулярно да си изкарват продукцията, а от друга страна гражданите да имат достъп до чиста и родна продукция. А сега не е ли така? Сега, за съжаление, не е така. Голяма част от всъщност почти всички пазарчета в Добрич, които съществуваха, вече са закрити. За съжаление, тези малки търговци трябва да бъдат... Те всъщност вече са на улицата, но това е в разрез с местните нормативни уредби и всъщност те подлежат на наказания и на санкции и се получава много странен противовес. Така, хем ще развиваме, ще предоставим условия на младите да се развиват, да се връщат обратно в България, да се развиваме нашето местно производство, местните марки, защото нали, това е основата, местните марки да развием. Но пък от друга гледна точка местната власт всъщност действа в точно обратната насока. И това е едно от нещата, върху които трябва да поработим. Да предоставим условия на младите да се завърнат, на малките да произвеждат и на гражданите да купуват качествена наша родна стока. А кажете какво се случва в Добрич с тази мода сега за ВЕИ-та, поставяне на ВЕИ-та, дали страдат плодородни земи? Това е национална политика наша. Трябва да се въведе абсолютен мораториум върху тази пагубна политика, защото аз все по-често ставам свидетел в моята родна Добруджа плодородни земи, които биват всъщност буквално унищожавани, поставяйки стотици декари с фотоволтаици, с вятърни турбини. Оказва се вече, че те не са толкова зелена енергия. Вече има доклади, които точно посочват какви са негативните последствия за засушаването, пътя на птиците, миграцията на птиците, така самата растителност, плодородието пада многократно. Аз съм говорил с много производители, които казват там, където има ветрогенератори, плодородието пада многократно, засушават се, климата се засушава и наистина ситуацията не е толкова простичка и трябва да обърнем внимание на тези тънкости и да направим някакъв баланс между зеленото и всъщност рентабилното. Това, което е удачното. Защото черноземът е едно от най-големите богатства, с които разполагаме и област Добрич всъщност допринася изключително много за брутния вътрешен продукт на страната. Но ние не използваме пълноценно тези дадености. Добре. Вашата финална минутка. Свободата е функция на изборите, които правим всеки ден. На 29 октомври гласуваме с номер 42, за да изберем свободата, да си върнем свободата, да си върнем града, да си върнем достоинството. Георги Джендов в студиото на Денят на живо. Благодаря ви, господин Джендов, и ви желая успех. Благодаря. Възраждане е номер 42 в бюлетината. Купуването и продаването на гласове е престъпление.